Здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars и един кактус ще ме контролира какво да правя. Добре, кактус, ще играем. Ето го, Гриф. Браво! Добре хора, кактуса ми каза да играя Soul Showdown и да не се движа наляво. Сега пускам игра. Абонирайте се и харесайте това видео, ако искате още такива забавни клипове. За съжаление отидох наляво, това е проблем. Сега гледате скила ми колко съм силен. Напрегнат съм. Убиха ме! Минус 3 купи. Сега пуснах втора игра. Почти го убих. Не мога да ги взема. Съжалявам за отиването ми на лаво, но той не ми каза, че мога да вървя вертикално. Значи ще вървя вертикално. Пак ме убиха! Че си слаб? Аз сега пиша в клуба, че съм слаб. И както са го казва. Надявам се да ми е харесало това видео и чао!